имаме една неправителствена организация при нас. Искам да ви представя госпожа Даринка Георгиева, която е изпълнителен директор на българската мрежа на глобалния договор към ООН. Тези дни думата ООН така доста витае в облаците, с добро или лошо, всеки си има своето мнение. Може би ще й дам думата да каже нейният аспект и какво глобалният договор допринася за опазването на околната среда. Благодаря, Деси. И благодаря на Клъстър Средногория за поканата. И аз лично много се радвам, че всъщност Клъстъра е един от пионерите в България и заедно с не само с писанието Shared Values, а въобще и с цялата философия, която е всъщност най-последната философия на корпоративна социална отговорност и разпространява и прилага. И с това заедно с българската мрежа на глобалния договор, така сме се чувстваме много близки. Глобалният договор на ООН е най-голямата доброволна платформа за етично бизнес поведение. Да, всъщност, може би е доста напред с всъщност слайдовете. Ако може да върнете в началото. Да, на този слайд искам да се спра. Може би не се вижда добре, но в глобалният договор в момента има над 20 000 участника, над 9 000 от които са компании. Това в повечето случаи са големи компании, но не се изключват и малки и средни предприятия, които прилагат и въобще работят отговорно. В глобалния договор има 4 основни категории, които да се стремят да... То може би върви автоматично. Да, окей. Като те са в областта на права на човека, трудови стандарти, околна среда и антикорупция. Тук съм се спряла само на принципите, които са свързани с околната среда и те са по-скоро насочващи, защото видяхме с колегите, които дават за пример какво реално се случва в България и че компаниите, освен че изпълняват законодателствата, чрез тези принципи се насърчават да направят нещо повече. Принципите са са няколко. Подкрепа за превентивните подходи в опазване на околната среда, поемане на инициативи, стимулиращи поемането на по-голяма отговорност към околната среда, т.е. това, което се случва над закона, след като бъде изпълнено ВОС и след като се спазят всички останали процедури. И насърчаване развитието и разпространение на технологии, щадящи околната среда. Каква е ролята на глобалния договор на ООН за опазване на околната среда? Върнал съм се ретроспективно само до 2012 година, когато се проведе най-големия форум за устойчиво развитие в света в Рио, Рио плюс 20, където и българската мрежа имаше специален принос с декларация за колективен ангажимент за устойчиво развитие, с специално събитие за ролята на малките местни мрежи в развиваща се демокрация. Освен това, това, което произлезе от този форум, е една по-ясна дефиниция на зелената икономика и налагането и вече като начин на работа за повечето компании. Следващото нещо, което се случи в световен мащаб, бяха целите за устойчиво развитие, които бяха приети точно преди една година в Нью-Йорк. И това са 17 цели, които оспорвани или не, всъщност имаше и критики срещу тях, тъй като преди това целите, имаше други цели, които бяха от 2000-2015 година и бяха изпълнени до някъде, но така или иначе все още има много какво да се работи и се наложи световните лидери да си направят един план за следващите години, така че да доведат света до едно по-добро място. И новоприетия дневен ред за устойчиво развитие 2030, точно така се казва, да трансформираме нашия свят. От всички 17 цели ние направихме така една извадка и всъщност 6 са абсолютно пряко свързани с околната среда, осигуряване на достъпност и устойчиво стопанисване на водоснабдяването и канализацията за всички. Следващата цел е гарантиране на достъп до финансово достъпна, надежна, устойчива и съвременна енергия за всички. Нещо, което няколко от компаниите, които днес презентираха, работят. Осигуряване на устойчиви модели за потребление и производство. Това е цел номер 12, която касае не само компаниите, въобще всеки един от нас като потребител.
предприемане на спешни действия за борба с климатичните промени и въздействието им, съхранение и устойчиво ползване на океаните, моретата, морските ресурси за устойчиво развитие. И това е последната, която всъщност е абсолютно пряко свързана с устойчивото развитие и с околната среда, е живот на Земята. С запазване, възстановяване, стимулиране на устойчиво ползване на сухоземните екосистеми, стопанисване на горите, борба с опустъняването, деградацията на почвата. И измежду останалите 17 има поне 4-5, които всъщност косвено касаят околната среда и няма как това да се случи, разбира се, без да има такива междинни връзки. Тази новина, всъщност, която съм сложила тук, е от 5 октомври, всъщност от миналата седмица, която казва, че Парижкото споразумение ще влезе в сила на 4 ноември, след като беше прието от всички страни. И тук ролята на глобалния договор на ООН е доста голяма, тъй като миналата година в Париж голяма част от дейностите бяха подпомогнати от международната платформа, от мрежата в Франция. И по този начин имаше една силна заявка за това, че бизнесът всъщност има много голяма роля в това да осигури и да направи възможно изпълнението на тези цели, за да може не само правителствата да работят. Все повече се признава, че бизнесът е сила за добро и е голяма сила. И всъщност тук, както има подкрепата на Бан Ки Мун, така има и подкрепата на абсолютно голяма широка международна общественост, включително и на филмови актьори. Тук ще спомена за безкрайната база от ресурси, която вие можете да ползвате на страницата на глобалния договор на ООН. Има наръчник за корпоративна устойчивост, матрица за целите за устойчиво развитие за индустрията, така че всеки може да открие нещо, което му е полезно, и платформата, която е грижа за климата, в която има много компании. Мисля, че част от тези, които имат международно присъствие, също са български, в България също са част от тази международна платформа. Българската мрежа на глобалния договор на ООН обединява 33 члена и всъщност ние сме част от международната структура, но това, което се случва тук, е, че работим по колективни проекти, така че да има по-голямо обществено въздействие върху от нашата работа. Мисля, не само спазваме тези принципи и абсолютно всички компании, които са член на структурата, го правят, но работим много повече, за да има някакъв смисъл и полза за служителите, за децата, за цялата общност, която съществува около компаниите. Тук съм сложила няколко примера от колективните ни проекти в областта на опазване на околната среда, като това са примери, които всъщност са проекти, които много повече целят да ангажират вниманието на служители и на обществеността, отколкото, нали, те не са насочени към спазване на законовите изисквания, а надграждат. Това е, тук има няколко инициативи за Световния ден на околната среда и всички те са свързани с мисли, пести, спестявай, за пътя на храната, за всъщност за това как да не ставаме съучастници в нелегалната търговия с животни, като тук има обикновено участват доста компании, включително Минно-геоложката камера, Рубис и други, и Овъргаз, с колегата Делев сме работили по някои от тези проекти. Те ангажират по доста необичайен начин вниманието на един голям ресурс всички наши служители. Основните послания, които искаме да предадем, е, че всъщност нито една компания не може да бъде успешна днес, ако устойчивото развитие не е част от нейната стратегия и дейности. А екологичната отговорност като една от четирите измерения на устойчивото развитие всъщност е възприета в всички принципи и цели за устойчиво развитие. Няма как нещата да вървят напред, ако те не се спазват. След Рио 2012 пътят напред е чрез зелена, споделена, кръгова икономика.
А глобалният договор на ОНЕ е един активен участник в международната политика и най-вече под мотото бизнесът сила за добро, под което работи и в България. И българската мрежа всъщност е един мост между Нью-Йорк и Брюксел. И освен това е лаборатория на най-проактивния бизнес с грижа за обществото, действащ преди законодателството и над него и създаващ такива по-интересни проекти, които успяват да ангажират хората на лично ниво. Това е от мен.